Здравейте! Представяме ви един проект в строеж на къща с площ от 69 квадратни метра, състояща се от коридор, в лявата част на който е разположен просторният хол с кухня, две спални помещения от дясната му страна и баня с тоалетна между тях. Типът строителство е метална конструкция през панел, който е и най-желаният тип строителство, избиран от нашите клиенти. Проектът ще бъде довършен до обзавеждане, като някои от довършителните услуги, извършени от нас, са изграждане на фундамент с дълбочина от 50 см под земята и още от 50 до 160 см над нея заради денивелацията на терена. Външна топлоизолация от 10 см, благодарение на която стените стават с обща дебелина от 25 см. Прокарана е ВиК инсталация, направена е хидроизолация, както и цялостна замазка и по външните ръбове на основите на къщата до фундамента. Всички мокри помещения са довършени до пълно оборудване с базови тоалетна, мивка, душ и други. Ключове, контакти и осветление е монтирано навсякъде. Стените и таваните с допълнително покритие с гипсокартон, залентване, шпакловка и боя. Всички вътрешни врати са на класен Германия, а външната блиндирана врата е на картал Турция. Повече информация за нашите проекти, както и допълнителните услуги, които предлагаме към тях, може да намерите на нашия сайт kosedom.com. За да придобиете по-добра представа за разпределението на стаите, ви показваме и графичният проект с дизайна на къщата.